Добро утро! В момента се намираме на хижа Партизанска песен. Днес ще направим един поход до хижа Мазалат. Времето е много хубаво. Целият преход е около 3 часа и половина, 10 км в посока горе-долу. Среден преход, така че мисля, че няма да е проблем. Дано времето да е с нас. И след това излизаме на една поляна. Това е началото на прехода. Ще се включим пак. Тук да отбележа, че следваме тази маркировка, която е бяло и червено. Имаме 30 минути в самата гора. И сега тук сме наляво. Добре. Моят човек е някъде назад. Носим си щеки, очила. Така след малко виждаме, че почва едно изкачване, което ще видим как ще е. Тук са нарязани доста дърва. И така, сега ще ви кажа каква е трудността на изкачването. Батенчо отзаре. Але, Батенчо! Чакане доста път. Но тук сме 17 минути и 1 км. Айде! Тук започва самото изкачване. Сега още сме през гората. Доста е приятно. И така. Продължаваме. Започва едно малко по-странно изкачване. Но за сега е добре, както виждате. Не е доста. Маркировката навсякъде е доста добре. Да. Красота. Продължаваме. Тук имаме още малко нагоре изкачване и това е. Айде, Батенчо, води. Леко по леко. Змия може да има. Тук пак влизаме вече в гората. И така, доста е приятно. Времето е супер. Само забирай за кебабчета. Горе ще хапнем. Да видим какво са сготвили хижарите. Надяваме се да има бобче, черена неща. И това е красота. Красота. Десерти дано да има. Дано да има и мляко с боровинки. Супер! Супер! Вече излезнахме от гората и вече сме без сянка. Добре е да имате шапки и слънцезащитни кремове. Да се намазвате, защото слънцето е убийствено. Ето даже се вижда и луната. Тук имаме разклонение, сега ще го снимам, да видим на къде трябва да хванем. По зимната пътека или сега ще разберем. Тук ни остават още час и половина и хващаме по зимната пътека и така нагоре. Леко по леко, малко има си денивелация, няма как. Но не е голямо. Добре. От тук, ако искате, може да минете през зимната пътека или да посечете през гората. Вече сами си избирате. Аз имам и тук. Аз правих за ехо. Слагаме шапки и очила, защото доста пече. Слънцето е доста жарко. Отсреща може да видите и възложа и шипка. Ще успеем да ги
среща. Нагоре ли ще минаме? Тук сега ще минем по зимната пътека и ще минем по билото, иначе тук може да влезете в гората. Но ние избираме да минем по билото, по хребета. И така, смятам, че тук ще се открият доста по-приятни гледки. Супер. Не е много тежко. Приятно си. По-нататък ще пусна и дрона да видим какво ще се открие. Какви гледки ще се открият от дрона. Мисля догоре. Това е връх Корита 1490 метра. Да. И гледката отсреща е Триглав. Тук има някакви перки, които не работят. Тук долу трябва да се намира Габрово, мисля, че. И така, продължаваме напред. Обаче е доста красиво, наистина. Даже в далечината се вижда, откъде трябва да минем, за да стигнем до самата хижа. Даже се вижда и там долу в далечината. И ето тук пак влизаме в гората. В принцип има доста мухи. Я да видим колко. Озана. Тук имаме табела за Озана. 3 часа. Добре, влизаме пак. Движим с добро темпо. Бих казал дълже долу. Добре. 5 км, 80 минути. Час е 20. 3 часа е целият. Значи почти сме на половината. Тук вече сме в гората. Доста е приятно, хладничко, перфектно. Един от най-хубавите походи. Най-леки и най-приятни. Това е красота, наистина. Ще ви снимам хижата. Много хора от вас я знаят. Тя е прекрасна. Просто е на самото било и е много красива. Айде, ще се видим след малко. Продължаваме по самата пътека. По пътя да знаете, че има доста паднали дървета и трябва да внимавате и да ги прескачате. Батенчо, голяма красота тук. Да, трябва да се внимава, малко се хлъзга, така че лекичко. Тук вече пак сме извън гората и след малко сигурно пак ще влезем. И така, продължаваме. Времето е прекрасно просто. Няма облаци. Срещнахме ни две жени, които идват от там и казаха, че готвят. И Мартенчо и той идва. Айде, давай, темпо, изоставаш. Добре, тръгвай. Тук може да изберете зимната или лятната пътека, така като гледам, никой не се е движил по зимната. Затова ще минем по лятната, през гората ще я пресечем. Има доста мравънеци, както виждате. Страшна красота. Ето е маркировката. Много е приятно. Наистина няма така красота. Долу да се вижда всичко, както го виждам аз, но едва не може да се присъздаде същото. Брутално е. Тук се чувстваш малък. Тук разбираш природата колко е величествена. Батенчо, къде ще седнем да хапнем някъде по един сандвич? Там направо ли ще хапнем? Добре, направо ще хапнем там. Ще хапнем по един боб с сандвич. И така, ето има и паднали дървета. Прекрасно е и препоръчвам дори за малки деца. Преходът е перфектен и за малки деца.
Има ли мечки? Стигнахме до една табела вече. И това е хижа Мазалат. Никъде се намираме, не пише, ама. Да, вие сте червената точка къде? Няма. Много странно. Тук сме някъде. Продължаваме напред. Доста време вървим в гората и е много яко. И ето вече от тук се вижда и Триглав. Тук пак някакви информационни табели. И това е международният планински маршрут. Коме Мине, от тук минава. Забранено е за коли. И така, продължаваме. Колко ни остава, не пише. Това е залза на пътя. И така, много е красиво наистина. Сега ще пуснем и дрончето да видим какви кадри ще направим с дрона. Последни 15 минути, до тук сме минали 8 км и... Чакай да видя. 8 км и 200 за 2 часа и половина. Супер преходче, не сме спирали за почивки. Сега не пушим. Но горе ще пием по една бира. Ту хижата вече се вижда. Отгоре над нея е връх Овча глава, който се вижда. Сега леко се скри. Ето е хижата, сега вече хапнем, защото доста огладняхме, нали? Аз съм гладен вече. Ако не се преспи. Добре. Ще видим, може и да се качим до Волча глава. Като цяло аз идвам на тази хижа за втори път и съм се качвал на връх Волча глава. И ще видим, може би ще го качим. Ще видим как сме. Сега първо да хапнем, да починем малко, защото доста е лекичък, наистина, доста приятен. Ще снимаме с дрона да видите хижата. Ето е вече хижата тук зад дървото. Наистина е много красива. Станала е хижа на годината за 2015. За 2015 е станала хижа на годината. Сега ще видим дали има някой. И така, ще снимам с дрона. Айде после. Добре. Винаги съм сеч храна. Защото някой път по хижите няма храна. Преди детското е прекрасно. Време е да хапнем по един боб. Кисело с много сладко. Най-добро.
Как е, Батенчо? До Волча глава. Прехода е това. Тежък е. Връщането е още по-лесно и по-приятно. Малко напека, но няма как вече е 1,5, но ние влизаме в гората. И ще се включим на края на походчето. Мога да разбера хората защо са толкова безотговорни. Как можеш да дойдеш в гората и да си фърлиш фаса сред пътеката? Какво ще кажеш, Батенчо? Това нормално ли са тия хора? Тук пак сме в гората. Сенчето е доста приятно. Става ни още около 1 час да сме прибили до партизанска. Доста е приятно в гората, хладничко, прохладно. Става ни още около 1 час. Много партизанска песен. Батенчо някъде отзад върви. Аре, Батенчо! Хора, не е нормално да се хвърляте фасовете навсякъде. В планината това не е нормално. Не знам какви хора идват. Уж идват хора, които обичат планината, пък в крайна сметка всеки си хвърля фасовете и буклуците. Това не е нормално. Не го правите. Става ни още малко. Може би и по-малко от километър. Завършваме това приключение с много добри емоции. И тук приключва вече нашият преход, който направихме. 6 часа с само вървене, с скачването на връх Волча глава. Оп, леко се спъна. И тук приключи вече нашият преход. Тук беше нашата начална точка. 6 часа, близо 20 км. Не е много тежък преход, бих казал среден, доста приятен. Става и за малки деца. Със средно темпо, с почивки, доста е приятно, така че благодаря, че ви гледахте и абонирайте се за канала, ако искате.